Здравейте всички! Аз съм Спарко и добре дошли обратно в... Да! Storm Ultimate Ninja Super Revolution Shippuden Naruto... Да! Та... Първо искам да ви благодаря много, че ви хареса това. Искам да кажа набързо на нещо. Не я играя тази игра на PlayStation и на Xbox, а през емулатор. Имах Xbox преди някъде около половин година, но, нали, продаде го. Играта е свалена от Zamunda, така че, да, искам набързо да го кажа това. И да, продължаваме с историята набързо, обаче ще ви покажа колко герой съм отключил и колко простоти, защото игра отделно. Примерно набързо ще влезе тук в Free Battle, просто да ви покажа героите. И да видите точно какво става. Ще ви покажа точно как се отключват герои, защото не е нужно да се играе главната история, за да се отключат герои. Това го разбрах и гласа ми в момента е по-дълбок от Марианската падина, защото се събудих буквално преди 10 минути. Да. Я има са... Какви герои имам я? Така, сингъл... Бигинър сено. Значи... Тук може да забележите веднага, че имам доста герои. И се откушат през... Именно е това. Ultimate Survival. През Survival се откушат най-добре. Значи тук имам Наруто и повечето му форми. Примерно това, това, това Наруто, той Наруто, къвто и да е. Саруто, Саруто, да я знам, Наруто с костюма на Саски. Имаме Сейдж Наруто, който не съм отключил втория скин. Имаме Тейлд Бист Наруто, Сакурам съм отключил всичките скинове, да. Да, всичко. Сай. И така нататък, няма да покажам всички отделно. Не знам другите какви са. Значи съм отключил и Минато, окей. Тук съм отключил доста. Killer B. Хако съм фанал, нормален. Да, окей. Да. Да, доста съм отключил, както виждате имам 10 милиона саскита. Тук Итачи, Митаче, бит. Таче. Тук от малките съм отключил и от джинчурикитета. Това не знам какво е. Please insert is no... Брат! Та, както и да е. Съвръщаме обратно в мейн историята, защото не, това е идеята. И наистина ще ви благодаря много, че пак ще харесате тази поредица. Наистина на мене ми е много драго да я правя. Защото Наруто е едно от любимите ми анимета. И скоро ще свършва. Това е тъпото. Не анимето, а мангата. За тези, които четат мангата, би трябвало да знаят, че след някъде около 4 чаптера вече мангата ще свърши. Което е много тъпо, защото фен съм на Наруто вече от 7 години. И сега като свърши какво? Какво ще гледам? Не ми се гледа Бакуган. Това с какво се взимаше, бе? Да. Забравих. Шизуна? Йо, what up, Шизуна? What is that? Did you need something? Какво? Redo registration. Може си смениме героя? Окей, имаме Шизуна, си смениме героя. Така. Тия простоти ще ги изчупа. Деста Риот, просто е така си седат. Значи, сега говорим с тоя. Are you ready for the preliminaries? Да, готов си. Yes. Very well. Please select the number of practice...
Мързи мъчета. Аре. Уйдеш, станаме Хокаге. Саски Хокаге. Сакаге. Сакаге. Ей, това лоудинг скрин. Едно нещо в тази игра, де трябва да се забележи, е лоудинг скриновете. Някакси супер много време ти трябва. What the fuck е това? А може си добавим Бокук? А, кул. Е, верно ли не мога да... То ми е сейфал героите от топ прогрес. Окей. Еми, примерно искам Sage Nord. Best Friends. А, Best Friends? На, на, на. Нямам я най-добре приятелната, искам Какаши. Искам обаче най-яка Какаши. Lightning Blade, Twin Lightning Shiver, е, това е най-яка Какаши. Това е. Бум. Сме най-добри приятели с Какаши. Какаши. Еха. Wow. Who really is the greatest of them all? What the fuck? Will it be a ninja? Or maybe a samurai? Interweaving time and space, many of the greatest are here with us now. Wow. Even that one who made history long ago is here. Кой that one? Кой то? Наруто? Шо джинчурикитата са тука? What the fuck? Ши се учиха жив, Мадара също. So, who really is the greatest of them all? All eyes are on the Ninja World Tournament. Еха. Ааа. Damn. The Ninja World Tournament is about to begin. Супер! The tournament will decide the one and only, the greatest. The supreme champion will gain honor and glory beyond all. Хм. Това ще сме ние. But of course, they must overcome the trials first. Какви trials, бе? Какво ще ме съдите ли са, какво? The tournament will be broken into multiple stages. Това е най-якия Каге. Това е най-красивия Каге. The preliminaries are broken up into multiple blocks. That way, only the worthy will be selected to move on. Even if it is just the preliminaries, still a tournament to determine the greatest. Колко си ти, бе, на 15? The weak will immediately taste defeat. There are other powerful participants aside from us five. If you aren't serious, you won't climb to the top. Добре. That's right. А? Дедо. Let me repeat. This is a tournament to determine the greatest. Добре. If you truly want to be called the greatest, show us your will and strength. Understand? Да, бе. Сусано, Матерасо, Кирин, всичко. Аре, метни си шапката и да почвам. А, не, метни си шапката, бе. Е, верно. Е, това е тъпо. Reaching for the top! Не мога. Не мога прагу се. Reaching! Не. Не, изобщо не се пробвам. Някакси, няма смисъл. Окей, what the fuck е това са? Какво гледам? The Ninja World Tournament has begun. To be crowned the greatest, one first needs to win through the preliminaries. Ама аз бих. We can't wait to see the dramatic battles that ensue. А не, това, не съм бил. I forgot. My name is Chizune of the Hidden Leaf Village, and I will be the announcer for the tournament.
Mabui is here to help as well. We have here with us Shikaku of the Hidden Leaf Village as our guest commentator. Shikaku, като една топашка ли какво? Pleased to be here. Да, спи му се на то. Охо, охо, край. No holds barred from here on. They'll just have to fight it out now. Край. Аз вече бих. В момента, който стъпих с Какаши, аз вече бих. Също кой ще би? Айде. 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 Айде, Сакура. Искам Сакура. Смажал бой Сакура. What the fuck? Какви са ти отбори, бе? Добре, аз разбирам Чоджи и Асума. Ако не знаят, кои са тия те горе в дясно. Обаче, долу в ляво Киба и Рука. Защо? А още по-защо, долу в дясно. Джуго и Орчимару, what the fuck? Си отбори, бе. Ужасно е това. Round one, final round. А, може си с кое да почна? Ами, иначе предпочитам да игра с Какаши от начало. После ги рекна с Саски. Защото Орчимару ще игра. Да, старт батъл, но ми трябваше друго. Окей. Сега. Да, тук трябва да събра най-много огнени свелички. Така че трябва да си набележа някакъв бокук. Веднага, Какаши циганина. Веднага. Макс е Джуго? Не бе. Не бе. Как да... Как да смена... Не искам да го гледам то. Аху. Ще го гледам начин него. Ще го бия Киба. Киба пълен бокук е го. Еми да. Нема са бавим тук. Аре бе. Макс е Киба. Ай, как да... О, йес. Много интересно това, да. Умирам от... Ай, го. Само Киба бия. Само Киба. Аз знам как да ги смена другите. Как се смена другите? А, не е така, аз... Ама... Все пак. Пама едно и също движение. Оф, Джуго, махай се. Добре ли си? Аха. Нали са искаш? Айде. Айде малко, Джуго. Так Киба вече няма точки, бат. Кво се случва с Киба? Киба не знае кой е. Тия кучета. Е, но ясно! Аз съм Какаши, мършевия спамър. Аре, его, бум, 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 насекър съм аз. Бум, до тука си, бат. Аз съм Какаши Бокука. Е това. Мале. Е, кажи, че не ги строших. О, са точките ми се прехвърлят на Саски. Са трябва... Охо. Е, това са ще е интересно. Аз за какво обаче не мога си направя ултимейт джутсто? Май не ми дават или нещо такова, мога само второто да си направя. Нищо. Let the battle begin. This will be an interesting battle to watch. Охо. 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 Е, всички с майка им атакуват. Ай, не, гледай, аз двама бия! Двама бия! Двама! И рука! Бокука! И рука, бокука! Аре, бе! Е, много ясно! Е, какво им пресед? Аз съм Саски, бе, бате! Съм най-лудият тука, бе! Гей, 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 за какво игра? За какво игра? За какво игра? И рука не мога да играе! Какъв сенсей е то? Аз му е бал майката просто.
За какво говорим? Чакай, какво беше? 4 его? Оф, ти ли си, бе? Ама ще тяба майката. Аре. Аре, бе, Асума. Асума поне ме удари. Поне Асума ме удари. Е, не мога фана. Е, блокира копелето. Айде, бе. Еми да, примерно. Винаги. Това ще изуна като коментаторите от федерацията. Оп. Аха, кой те фана, а? И ме умера за съски. Е, те седат на едно место, не е много интересно така. По-натам би трябва вече да станат много по-тъмни. Аз не знам обаче за какво хора като Орчимару, Асума, някакви сенсейове са в D-ранг. Разбирам, аз да съм в D-ранг, нали? Защото някаква нова нинджа, това, макар че не съм много нов. Ама Орчимару, ате. Той рука го дава, той... Его е! Класирахме се! Охо! Е, не че ми трябва да е сранк, ляле! Ичираку рамен... окей, отключваме това. Пехи за батл... окей. О, отключваме Кушина! Минатор анимейшн, търс Хокаги анимейшн. Кушина майката на Наруто, by the way. Ако го не знаете. Нямам леко. Искам леко! Да, искам да се бия с Сакура. Аре. Аре, сега ще ме поздравят. Така че аз съм некъв ебат и луди, аре. Не. Took a long time, but the blocks have been cleared and the excitement of the preliminary round is finally at an end. Super. So many have participated in the Ninja World Tournament, but only a few have advanced. Congratulations. Wow. There's some time to rest until the next stage, so everyone should prepare during this time. And with that, we end our broadcast. We'll see you at the next stage. Goodbye everyone. Goodbye. А прасе, човек. Искам да го ударя точно между зурвата. Това малко гадно прасе. Окей. Сега би трябвало да ни скарат, защото нали малка почивка, нещо такова. Би трябвало да сме навън на Ева, да. Congratulations. Да бе, мерси бе, въртле. Мерси бе, въртле, бе. Че си сейфаме. Както винаги. Сега. Сайд мислите ще ги изпълняваме, защото ни дават пари и такива глупости. Ма преди това. Преди сайд мисли и всичко. Ужас го съм. Са, тук мога да си купа супер много неща. Защото парите са 1,296,601. Ayakani Bento that gives you strength. Attack boosted next time, minimum HP. Minimum plus HP max. Okay.